Комисия Fulbright руководит курсами за SPT, PMP, CAPM. Это методология на Project Management от Американский институт, Project Management Institute. Хората, които ще получат тези сертификати, подобряват своите възможности на кариера, подобряват и методологията си на работа. Комисията на Fulbright е доброто място за всички, за да подобряват своите проекти и бизнес умения.